Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм GoGoBG. Това е Clash Royale епизод 1. На предишния казах, че се казвам RalGamer.bg, промених си името. Много ми харесва, че добавиха 10 арени и 4 нови карти. 2 на 8, на която е моят кръстник, бандитката, на джунгъл и таз. И както виждате, 10 арени. Така. Добре. Сега ще се направя никак. Ще направя един. Така. Него ще имам. Така. Направихме нещата, ще напомня така да ли стане нещо. Ето така, дами и господа, се побеждава. Понякога ги дразня. То сега хора, искам клипа да е кратък, защото до сега правих, но не се получи, го изтерих. Така че, моля, абонирайте се за мен, за моя кръстник Марто БГ и за приятелят ми Power Simo. Чао от мен. Чао от мен.